Какво става, хора? Аз съм Смоки, тук с мен са Даркс и Омага. Те са моите приятели, ще снимаме на мота епизоди. Дано да ви харесат и да започваме. Отиваме към планината. Смоки, какво е наредил до нас? Да, видях кой се е наредил, някакъв тапанар. Смоки, Кажи. Окрай. харесва чоколата, бял и сини. Да. Сега отиваме на планината. Малко офрод, малко се преобърнах. Аз съм щупен от 100 часа. Ти си къде? Аз тръгвам към за планината. И аз. Ай, какво ми бъгна, е? О май гад. Оф! Цъкам другото. Цъкам Q да ми дава газ. Както и да е. Ви къде сте? Отиваме планината. Да, блъснах се като някакъв точно чел в ръба. Как се Изглеждам лампи? напред гора, но... Много ми лаги. Защо така? Не знам, на мен не ми лаги. Дано на клипа да ни лаги. Дано. Ау, прави са, бе, то... Ари, бе! Два пътя подред са забивам в едно и също ръбче. Значи бързия Мерцедес без нищо вдигна 180. О, тук са блъскахме. Да, и силно в следващите епизоди ще си купим и къща. Или може и този остане само около 200 хиляди. Надали в този, защото той няма да е много дълъг. Не искам да го конвертвам в 2 милиона година. Ари, бе, то навсякъде ма снимат мене, бе. Много си красив. Да. Други е красива колата и ти направо. Сега Ай, каманата списка. как ме снимаха пайки и ми залагна. Голи снимки. Гол си до пръста. Ви качвате ли са към планината? Да, ще сме на върха. Аз те първа започвам. Айди, бе. 5 години има да изкачвам този. Колата ми се бъгва, се навдига и гумите ми влизат под земята. Да, и на мене те. И на мен. Той, аз по планината карам с 100. Аз с 120. Аз карам с 160. Моля се ни пале. Аз с 120 карам в планината. Обаче тази ще облъсна заради той на мана. И да, трябва. Аз карам до тук газ, не намалям. Да, И аз аз- съм ти между другото. Давам газ, докато ми такова. В момента слушам някаква песенка по радиото и още И баба. Бе. То завой 1 час го минавам. Ами сега ще се качим на планината, малко ще... Човек, тъс кола не може да изкачи един байречо. Бъгнаха ми сафаровете, влязаха в мрежичката. Станаха като някакви мигани. На мен пък гумите ми се оправиха. На мене. Днеска сигурно ще направим влог. Влог. Да, влог да се представим, да навидят хората. И те. Ще направим един влог. Ау! Значи, всеки ден от седмицата ще качваме клипове, освен събота и неделя. Може би. Сигурно на ден ще правим по един-два клипа. Докато свърши лято, след това, защото колко става, бе? Още някъде около 2-3 седмици, докато започнем да аскало нещо такова. 4. Да. Като започнем да аскало, когато имам време ще снимам, не всеки ден, защото трябва да се учи все пак. Да, и
Защо? Човек! Трябва да се забие точно в тази лента, нали? Горе? Ако сме първа смяна с всичките, сме първа смяна, 12 часа като се върнем от Дашно и... Правим един клип и ще съм за ден. Няма да има повече. Ама не се знае още. Смените какво са. Втора смяна, Сега сутринта ще се възползваме от лято да правим много клипове, с като и рече че и късно почнахме. абонирайте се, лайкове за клипа. Да, след ще имаме фенска епизода. Гледайте. Да, но по-нататък няма да е още сега. Да, и всяко да правим. Ако Аз искате... се слетявам на гродния камък. Елайте да видим. Айде, излитваме. Вита ми бе. Да летим и да чуваме на... Аре, аз летя. Чакай, искам да пробвам едно. Власно, где съвета? Юпи! Летим! Аз съм долу, жив и здрав, нямам никакви повреди на колата. Абсолютно никъде от рано няма. Моята кола на първото падане имаш черен бушак. Искате ли да отидем? Ай, да отиваме към... Къде сте ви? Аз не знам. Ай, чакаме се пред болница без да мрем. Чакайте да се върга. Ай, по-бързо викам аз. И от болница... от болница тръгваме с колите към къщата. Болница много трудно се стига до тук. Моля се, ни падай по водата. Честно. Болница много... Май видях омага. Ти омага ли? Банка. Давай омага. На банка отивайте. Къде отиваме? Банка. Къде? Банката. Човек не те чувам, тук слушам музика сега на играта и не те чувам. Аз Айде съм на 10 болен. салбета са преодава. Една дума на 2 кара. На покрива на банката съм. Добре, ама... Цецко, аре да умираме. Юпи! Потъващи пясъци! Да, намерихме потъващи пясъци. Къде? Тук наблизо... Това е Дарк. Аз карам по дъното, не мога... Ари, бе! Оставям колата и се взривявам. Дарк? Къде си? Аз съм на върха на това, на болницата. На болницата и ти при малко... На върха на банката. И сега какво ще ме разиграеш тук, нали? Сега съм на върха на една кула, която много лесно се вижда. Най-високата кула в града. Човек, стой на това, бе! Стой на върха на... И сега идвам. Стой на върха на това, бе. И ще ме видите къде съм. Мине чунковите не ми зарежат, няма как да те видя. Ти къде си? Ми качвам се някъде. Бе, по-бързо на банката. Отгоре ли си? Да. Къде си, човек? Отгоре. Ти къде си? Тук. Той на покрива на банката, Васко. На най-високата кола. Дале качвам се нагоре, няма никой. Ето ма, Смоки, видяхте. Къде си? Оставя. Врязах ли те? Не си. Ама аре да правим такова с офроуд, да скачаме от... Тук какъв... Нямаме парашути, ще умрем. Ади, на нас кула там, дете я виждате. Тук ли? Кула. Не знам, аз... кула! Да. Ви там ли сте? Да. Голямо ли е отгоре?
Не. Не, ама стига за слънчи човека, той е заградено. Къде отида ви, човек? Как да се кача се там? Спираш? Кацни ся! Сега хора, следвайте ма. Онзи мост звездичка. Ето е, не мост звездичка, а там. Диамант. Човек, мен много ми лайди. Аре да ходим към нашата къща. Даде, като отидем на този мост, от него се вижда къщата. Аз съм више на къщата. И аз Ама ти. мен ми лаги човек с 8 FPS съм аз. Къде си ти? Не, идваме и сега. 2 секунди ми дай и идвам. Аз се топвам в водата. Намерих. Ето е къщата. Толкова лесно се стига до И нея. си идвай на къщата. Пропуснах къщата. Много се не точа. Спомнах си Ауди. Изчакайте малко. Плаче Ауди, бе, това е Будудо. Я. Да. При мен помниш ли, че сложих Да, много? ама стига, ще Ай, сприте се, бе. слушай. Ела да Няма видим. какво. Я разгледаме къщата. Ете, взема ли ти? Омага, Да. взема ли ти? Смеч. Сега ще видим. Така, какво да правим? Той клипа стана доста. Ай, бъдна ми играта, бе! Да, и свърлям от сървъра. И пак влизам. А? И свърлям от сървъра и влизам. Смоки? Моля. Кажи. Къде си? И свърлям от сървъра, че каме. Сега пак, защото много малко FPS такова. Сма. Има и свърля от сървъра. Влизам, ето май сега при къщата ще се спалвам. Ау. Колко пари още имаш, Смоки? Не знам. Аз имам 600 хиляди. Много ми лаги. Омага, потърси ма. Така. Аре сега си пратим партия да спрем епизода. Добре. Откъде се Пращате пращаш? всички пари на мене. Да, аз го знам къде е. Аз не го намирам. Абе, ето го е някъде към последните. Аз винаги там го намирам. Дарк, омага. Дарк е точно третия. Здрасти, пак сме тук. И за края на епизода да го завършим. Така, това бяха Смоки, с мен бяха Дарк и Омага. И до другия клип. Чао!